Здравейте хора, аз съм Лъжния ястреб и да, знам, че не снимах дълго време, за което се извинявам. И днес ще снимам пак отново за вас. И как се усеща за заглавието? Деца, инат и страх. Кое е инат и кое е страх? Сега ще ви разкажа. Ще говорим първо за страха на децата. На малките деца, дигат са около 2-3 годишни най-много. Ако дете плаче с сълзи, може би сте го виждали на пиеса или на някакво тържество, плаче с сълзи. Това не е инат. Това е детето, самото дете се страхува. Никой не знае от какво се страхува, но то се страхува. Или се притеснява. Но като стане по-голямо, вече всичко е 6. Не плаче, не се страхува и се радва. Така. Втория, или плаче със сълзи пак, когато го кръщават, или когато има някои непознати хора, то се срамува и се плаши и така плаче със сълзи. Това е защото се страхува детето или се притеснява. Така. Така? Ще говорим сега за ината. Как може да разпознаете този инат? Така, простото дете, най-вече момиченцата порядко, но момиченцата най-много. Малките момиченца, ако реват без сълзи. Сега ще кажете, ами Ястреб, това е невъзможно, как ще плаче без сълзи. Има такива случаи, които плачат без сълзи. Ако плаче без сълзи, може да разбереш, че е над. И този инат се определя по няколко начина. Тези начини са следните. Не става на нейното. Да, като не става на нейното, почне да пищи, да вика, да реве, но една капчица сълза не се сича по очите й. Или по тук скулите. Така, другия тип инат е, ако иска нещо, дали ще е играчка, дали ще е някакъв друг предмет, почва да пищи. Примерно иска да го вземе, нали? Някакво нещо си. Например, това дистанционно, което е за една печка, иска да го вземе. И ако не го дадеш, или го дигнеш на място, където детето може да го сини, почва да пищи, да вика, да реве, докато не го получи. Ако не го получи, ще реве, ще спре, но така или иначе трябва да има ограничения. После ще ви разкажа за тези ограничения. Така, третия тип е, ако човек дойде на гости, например да кажем, вашите братя или сестри имат деца, или вашите братчети имат деца, и ви отидете на гости, защото брат ви, или сестра ви, или братчетка ви, или братчет ви поканил на гости, и детето е вкъщи, защото майката или е на работа, или просто е вкъщи. И тя като го види, почне да реве, да пищи. Това е един вид, тя не бъде желая в къщата. И тогава вие или трябва да се учите, или да не обръщате внимание. Но това далеч не се случва винаги. Така. Също така обичат много да разхвърлят дрехи или да правят щуротии и бели и никой да не се кара. Затова има доста инати, които айде да не се скарат, айде да направят забележка, нито да ударят и айде. Почва да прави каквото си иска и никой да не се скара. Ако се скараш за нещо, майката най-вече, ако не ви е роднина, почва да ви прави забележки. Защо така и говориш, защо така се държиш, такива неща.
Извините се, само за малко. Ух. А. Това е до възпитанието. Ако детето от рано се ограничава, както знаете, трябва да има ограничения все пак. Не може всичко, което пожелая да е нейно. Ако се ограничава и знае кое е нейно и кое е чуждо от рана детска възраст, ще стане по-добра, по-учтива и ще знае как да се държи. Но ако майката я глези непрекъснато и огажда за всичко и не я ограничава за нищо, тя ще мисли, че което се хареса, значи е нейно. Дали ще е играчка, дали ще е някакъв друг предмет или такива работи, не я ограничава. Купува и я играчка, я нещо друго, което тя си хареса. И, и тогава тя става много разглезена, много, и посяга дори, но и пищи, ако не стане на нейното, или, или пищи, ако иска нещо, което не може да се позволят майката и бащата. Пищи, вика, реве, но без сълзи. Това е инат. Защо? Майката много е глези. Да, майките много глезат да се жеси. Аз съм го виждал това нещо и знам, че е така. Майката много е глези и затова и ни поставя ограничения и не знае кое и как е, и защо. И тя си мисли, че всичко, което се поиска, може да го получи или нещо такова. И това е горе-долу за сега. Ако познавате такива деца, да плачат без сълзи, да знаете, че е инат. Без сълзи, плаче когато не става на нейното, иска нещо, не може да го получи или просто не иска определените хора за гости или да ги вижда изобщо. Ако има нещо друго, може да им драстите и да кажете, аз трябва и това е над също. Но ако дете плаче с сълзи, това е, защото или се страхува, притеснява се, или просто се срамува. Така. Това общо взето. Сега ще задам една гатанка, която да отгатнете. Това ще стана въпрос за три майки. Коя е най-красивата, коя е провал и коя е най-грозната. Ще ги кажа смесено, да ни бъде лесно. Стела, Жизела, или както повече да знаете, Гизолетка или Гизи, и Християна. Коя е най-красивата, коя е грозна и коя е провал. Пишете долу в коментарите и ако гатнете, следващото видео може да е по ваш избор. Само да ви кажа, че отговорите не са ограничени. Ако сбъркате веднъж отговора, може да се пробвате пак. Не са ограничени отговорите. Може да се пробвате 2 или 3 пъти. Така. Това общо за сега. Ако клипът ви е харесал, поставете лайк, моя подкрепа и се абонирайте за канала ми. Кажете на приятели, ако те да се абонират. И като имам възможност пак, ще ви снимам пак много за вас. Аз съм Ушния ястреб, чао и нови срещи. Обичам ви!